Здравейте, уважаеми зрители и читатели на Подбалкански новинар. Днес гост в нашето студио е началникът на районното управление в Карлово, главен инспектор Сълко Литов. На фона на започналата и нестихваща проблематика около коронавируса решихме да направим едно друго интервю, да говорим за криминогенната обстановка в Карлово и Сопот. Знаете, Подбалкански новинар приоритетно следи тези проблеми и ги отразява, тъй като и от това има нужда и хората имат необходимост да бъдат осведомени. Здравейте, инспектор Литов. Здравейте. Какво се случва в общините Карлово и Сопот, за които районното управление и вие като негов началник отговаряте? Дайте да започнем с най-врапахните случаи от миналата година, да речем. Вие наскоро правихте отчет. В момента оперативната обстановка на обслужваната територия общините Карлово и Сопот бих я определил като спокойна. За миналата година, за 2019 година, това е една изключително успешна година за районното управление, при която година имахме регистрирани 681 криминални престъпления. Това много или малко е? Имаме спад с 56 престъпления от предходната 2018 година. За сметка на това имаме намаление на регистрираните случаи, намаление на извършените престъпления, но ние като цяло се повиши разкриваемостта на престъпленията. С 7-8% имаме ръст от 2018 година. Разкриваемостта ни е 69%, каквато поне аз последните години не си спомням да е имало нашето районно управление. Като проценти, разкриваемост стои много добре, обаче искам да отбележа още две неща, които говорят за добрата работа на районното управление и за доброто взаимодействие с органите на местната власт и на районна прокуратура Карлово и на районен съд Карлово. Това е при регистрирани около 370 престъпления срещу неизвестен извършител, при тях в последствие над 50% сме намерили извършителите и престъпленията са били разкрити. Друго нещо, което е много, много добър показател също, при извършените кражби в различните им варианти, домови, квартирни, взломни, кражби от вещи и части на МПС, имаме точно 50% разкриваемост, което за територията, която обслужваме, според мен е много добре. Също така имаме голям успех при престъпленията, свързани с наркотиците, държането и разпространението на наркотичните вещества. За миналата година имахме 2-3 много така успешни реализации. За цялата година сме иззели над 75 кг суха марихуана и по-малки количества от другите видове наркотични вещества. Мога да кажа, че през годината имаме 5-6 случая, с които значими, с които можем да си похвалим. Това са реализациите по линия на наркотиците. Имахме много добра реализация по линия на лихварство. Беше задържано лице с 80 000 лева в дома си. Христо Данов, точно така. И освен това, нека да припомня, че бяха разкрити от вашите подчинени и от вас няколко плантации с канабис. Да, това имах предвид. Тези 2-3 реализации точно това включват. Една нива с марихуана в землището на Каравелово. Друга в Ведрари. Един случай на разпространение на наркотици, така много интересен, с всички способи на оперативна издирвателната работа. Това ли са най-мащабните престъпления, най-ударните престъпления, които се извършват на територията на двете общини? Наркотиците имам предвид. Ами на днешно време престъпленията, свързани с наркотици за територията, която обслужваме, масовите нарушавания на обществения ред в ромските махали в западната част на общината. Там имаме извършени така доста престъпления, но мисля, че се справяме добре и постоянството там дава резултати. Също имаме два много интересни случая, по които много бързо наредихме пъзела и много бързо стигнахме до извършителите. Беше инсценирана кражба от каса на сумата от 22 000 лева.
случая за една седмица беше изяснен. А говорите за една финансова институция, точно, която даваше бързи кредити. Да, негова служителка тогава беше ограбила. Да, там докъде стигна случая? Следването продължава там, защото представлява фактически и правна сложност. Като че ли инспектор Литов се увеличава броя на дрогираните и пияни шофьори, които сядат за вулана? За миналата година имаме 95 случая на шофиране след употреба на алкохол и на наркотични вещества. От началото на годината до момента тази тенденция показва, че тези случаи намаляват. Искам да кажа, че водачите на моторни превозни средства явно започнаха да си дават сметка, че не е редно да го правят това нещо и знаят, че контролът от наша страна е засилен, като брой проверки имаме много извършени проверки по линия на шофирането след алкохол и упойващи вещества, но дори малките количества на административните алкохоли, както ние им казваме, с под 1,2 на 1000 и те намаляха. Инспектор Литов, какво се случва с проблематичните ромски фамилии в Розино, които така, на няколко пъти през годините ескалират напрежение, в Христо Даново също? Към момента всичко е спокойно, но не се знае кога ще ескалира отново. В момента обстановката в Розино е спокойна. Наистина, миналото показва, че не се знае до кога ще бъде това спокойствие. Имаме постоянно полицейско присъствие там. С изграждането на тази приемна, която се случи миналата година в Розино, с поставеното видеонаблюдение, с полицейското присъствие, с работата по миналите случаи, по досъдебните производства на районното управление, на прокуратурата, смятам, че показахме на ромите, че няма да има оставен ненаказан човек за тези случаи. Има задържание от последния случай лица и от едната, и от другата фамилия. За това нещо прокуратурата е на ход, има думата. Смятам, че с постоянството и с полицейското присъствие до някъде ще успеем да се справим с този проблем, който в последните години ескалира на няколко пъти. Вероятно, въпросът, който ще задам в момента, не стои на дневен ред, но все пак държа да го задам. Имаше предписания и описания на незаконните къщи в тези махали в Розино. Там имате ли представа до къде стигнаха? Така е. Има община Карлово, е описала незаконните постройки в ромската махала на Розино. Доколкото аз съм запознат, заповедите на собствениците на тези постройки са връчени. Те имат срок за административно обжалване на тези заповеди. Оттам насетне ще следим проблема и ако се наложи, ние ще окажем съдействие на общината или на РЗИ, ако има нужда от събаряне на постройки и ако имат те притеснения, че може да има някакво масово струпване. Документите за самоличност, които трябва да бъдат издадени тази година на страшно много хора в Пловдивска област, срокът за издаването им е удължен, нали така? Така. Полицията към момента прекрати това с мобилните екипи, защото повечето хора не работят, въпреки че ВМЗ и поделението продължават. Вие продължавате ли да работите по този начин за издаването на лични документи? Тоест вашите мобилни екипи да ходят по предприятията, да помагат на хората? Да, нашето районно управление продължава да извършва тази административна услуга и не само тази и другите, при спазване на санитарно-хигиенните изисквания, наложени с заповедта на министър Ананиев. В момента имаме мобилна група, която приема заявления за документи за самоличност на територията на ВМЗ Сопот. От там 500 служители, работници на ВМЗ са заявили такова желание. Ние преценяме, че е по-добре мобилната група, мобилния екип, както казах, при спазване на изискванията, да приема тези документи извън сградата на районното управление, защото тези хора
противен случай трябва да се явят в районното управление, да чакат на опашки пред районното, за което сме създали организация. Тук също извършваме тази услуга. Това беше създадено още обаче преди да стане проблема с коронавируса. Преди обявяване на извънредното положение. Така с мобилната група приехме заявленията на военнослужащите от 61-а Стрямска механизирана бригада на пощата в Карлово. Имаме готовност да обслужим районен съд, да обслужим двете общински администрации Карлово и Сопот, двете горски стопанства. В вашата полиция към момента има ли предпазни мерки, които сте взели? Тоест, ако един гражданин иска да подаде жалба, молба, може ли, има ли достъп до сградата на полицията или трябва да го направи по телефон или чрез онлайн връзка? Сградата е общо достъпна за всички. Направили сме организация за дезинфекция на входа на районното управление. Служителя на първи пост, който приема гражданите, е с защитна маска и ръкавици. Мери температурата и на всички служители сутрин при идването им на работа и на гражданите, които се явяват идват в районното управление по различни причини. Инспектор Литов, един въпрос, който ще стане проблем в следващите седмици. Престъпниците не спят, всички знаем това, и не се смущават нито от извънредно положение, нито от коронавирус. Ще има и такива, и вече има на национално ниво, ще има и такива, които ще манят хората за пари, защото идват да им дезинфекцират жилището и са пратени от общината или полицията, да речем. Защото е някой мним полицай, който е пратил да помогне на бабата или дядото. Ще има и много наивни хора, които ще повярват. Какво прави полицията превентивно срещу тези задаващи се престъпления? Наистина, вие сте прави. Престъпниците не спят, за престъпниците почивен ден няма. Вие видяхте, че в изминалите няколко дена от обявяване на извънредното положение нашето министерство в лицето на министъра на вътрешните работи и на главния секретар, на главния прокурор на републиката беше подета една така разяснителна кампания за евентуално вълната от телефонни измами, която би могла да се случи. Нашите служители, обикаляйки малките населени места, разясняват това на първо на кметовете по населените места, след това на възрастните хора. Вече сме създали организация за всички населени места от общината. Отговаря по един полицай за всяко населено място, който има ангажимента да се чува всеки ден с кмета или кметския наместник на населеното място и в края на работния ден изготвя до мен една докладна записка, в която описва поставените въпроси, проблеми, сигнали за граждани, сигнали за престъпления, сигнали за нарушаване на обществения ред. Благодаря ви за това интервю. Успех ви желая.